ден 5 от това да говоря пред камерата по различни теми до 30 април. Всеки денчен ден. Днес искам да си довърша темата за невроразнообразието и идеята за един от 5, че всъщност в обществото ни имат подобно състояние. Държа да кажа, че това не е нищо страшно и това е просто различен начин на приемане на информация, на учене на информация, но най-често се забелязва при хора в технологичния сектор, където там процентите стават не 20 на 100, а над 50 на 100. И съответно такъв начин на различно мислене и приемане на информация, асимилиране на информация и съответно предаване обратно на информация на публиката, това също се наблюдава в производствения сектор, в финансовия сектор много често. Тоест, доста сектори всъщност са засегнати от различния начин на мислене.